ако трябваше да го опишем само в едно изречение, той е фотографът, който буквално срази социалните мрежи, събирайки за по-малко от 24 часа скромните 32 000 харесвания, 3 000 споделяния и над 700 коментара с впечатляващия си кадър на нощна София по време на грамотевична буря. Ако пък се позовем на класическата сентенция, че човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му, то той вероятно вече е успял да изпълни поне част от тях. Защото видимо се извисява, и то не само с физически ръст, над повечето от колегите си в растящата общност на любителите фотографии. Напълно възможно е да сте ахвали възхитено на снимките му от Старопрестолно Търново, нощна София или пейзажните му кадри от български планини, дори да не знаете, че са негови. Голяма част от тях са правени от птичи поглед. Един начин на творческо изразяване, който той постепенно превръща в своеобразна визитка. Но не просто защото снимането с дрон е толкова ужасно модерно, а защото в този тип снимане, с лекота и без излишно престараване, той успява да добави личния си почерк по един наистина неотразим начин. Неговото име е Владислав Терзийски. А пейзажните му фотографии са снимани, разбира се, не само с дрон. Понеже, като всеки истински ловец на мигове, той знае, че за да разказваш различна фотоприказка всеки път, трябва да си готов да залагаш и на различни подходи. А най-важно от всичко е да умееш да се вписваш хармонично в света около теб. Защото това е единствената възможност да станеш свидетел на магически мигове, които, пречупени през твоите очи, след това ще искаш да споделяш с другите. Като талантлив разказвач на фотоприказки, Влади Терзийски има много истории с завладяващи сюжети. Но един от особено любимите му е планината през зимата. Вероятно, защото е толкова неповторимо различна, така сурова и така привлекателна едновременно, че всяка среща с нея се преживява като ново начало. И освен това, нали знаете, един безспорен факт от учебниците по физика. Няма нищо еднообразно в белия цвят, защото именно в белия цвят се съдържа целият спектър на светлината. Ето защо не с друг, а именно с него, екипът ни се отправи на снежно-бяла разходка през красотата на зимната Рила, за да се уверим със собствените си очи, лесно ли е ловенето на високопланински фотомигове и как изглежда раждането на един изгрев от покрива на Балканите – Мусала. В средата на месец март, след дълго планиране на така желаните снимки, отлагане заради времето, отлагане заради ангажиментите на екипа и така почти до безкрай, най-сетне потегляме на заветния снимачен преход към Мусала. Началото изглежда точно толкова красиво и обещаващо, каквото е и в предварителните ни представи. И до известна степен подвеждащо лесно. Защото, ако за опитните планинари зимното изкачване на най-високия връх на Балканите не е кой знае какво изпитание, то
то за неопитния ни екип се оказва известно предизвикателство. Всъщност няма как да знаем това, докато се придвижваме по обработените ски писти под яркото зимно слънце в първите минути от прехода. Какво е твоето вътрешно усещане за днешния ден? Ще ти донесе ли фотографска емоция? И като гледам как хубаво се движат облачетата, може би залезът ще е хубав. Да видим. А пък виж планината, 2 месеца горе-долу не искаше да ни пусне да снимаме в нея. Ами, значи, чакането си е струвало заради правилния момент. Дай Боже да е така. От кога ти е в сърцето планината? То първо планината, първо като започнах да хода, беше просто заради ходенето на планината. С приятели си ходихме и просто си ходехме. Впоследствие почнах и да поснимвам. И всъщност планината е едно място, в което да си починеш. Все едно се качваш над нервите и простотията в града, които те заобикалят. Пък фотографията е допълнително нещо, но пък тя е както предимство, така и недостатък, защото се качиш горе, почва едно суетене, сега трябва да снимам, сега трябва да батерии, сега това, сега онова, почваш да гледаш и някакси не успяваш да се насладиш на залеза, примерно, или на красотата на природата, така пълноценно, както човек, който не снима. Пробвал съм, сядам и си казвам, абе, аз си взема фотоапарата, то се е видяло, трябва да го снимам това, много е хубаво. Просто краста е една такава, малко като болест, но хубавото е, че дори да е мъгла и облаци, пак 50% от прекарването си е добре, защото просто си отишъл и си излезнал от цялата тая, от ежедневието. Зимната планина ли е твоето място? Ми като че ли май повече, да. По-малко хора ходят, по-спокойно, по-красиво, не знам, не мога да кажа, просто по-ми харесва. И то основно Рила Пирин, Стара планина до някъде, Родопите малко са ми тип горска планина, там хубаво е, готино е за автотуризъм. Ако искаш да снимаш стари села, такива неща, поляни, става, но това не е моето снимане. Кое е твоето снимане? Е, това сега, на което отиваме. И задължително ли е нещата да са от птичи поглед вече? Не. Електронското снимане ли те влече вече основно? Не, но просто гледната точка е някаква нова за мене и просто е много интересно. Но не винаги времето ти позволява. Може да духа силен вятър, може да има някаква облачност, може да вали дъжд. Тогава може да си снимаш с апарата, но не може да снимаш с дрон. Виж, е там горе на села. Да. Първият участък от пътя ни към Мусала, по безопасния, макар и по-дълъг зимен маршрут, върви покрай пистите Ястребец и Мъркоджиците. А хубавото време е привлякло в популярния ски курорт множество любители на зимните спортове, които оживяват не само пистите, но и прехвърчат край нас по пресния сняг извън тях. Можем само да им завиждаме за бързото придвижване, защото, за разлика от тях, още от самото начало на прехода, екипът ни прилежно се придвижва с снегоходки, без които знаем, че бихме пропадали в преспите на неотъпканите участъци, които предстоят. Въпреки минусовите температури, яркото слънце напича така интензивно, сякаш подканя за плаж. Всъщност, идеята за зимен плаж явно не звучи чак толкова непознато тук. Докато ние се придвижваме с достолепна скорост, зад нас, с бързи крачки, само по бански и с завиден загар, се задава колоритния бай Стефан. Информирани пътюм, че и сега ще отскочи до Мусала, където е ходил последно преди 2 дни, за да прокара партина след последните снеговалежи, и без да си губи времето в приказки, бодро ни отминава. Респектирани от оскъдно облечения планински маратонец по бански, ние пък решаваме да направим спирка за кратка почивка недалеч от хижа Мусала.
Както можете да се досетите, под почивка героят ни Влади Терзийски разбира най-вече удобен момент за изваждане на апарата от раницата и прицелване в върховете отсреща. А междувременно атмосферните условия започват бързо да се променят. Ева Мусала влиза в облаците сега. Ще видим до вечера какво ще. Ще моли да снимаме залез, нощни снимки или не. Нищо не се вижда. Това ми изчезнахме. Хубавото е, че има стълбова маркировка и по нея ще мога да се качим без проблеми. Предполагам, че това сега се дигне, това някакво време. По принцип е така, в следобедните часове се образуват облаци, които преди заре слънце много често се изчистват и през зимата, и през лятото, и в общи линии всички сезони. Е така съм имал няколко пъти. Ама вали дъжд, облаци, гадно е, но прогнозата е, че при вечер трябва да се оправи. И в общи линии тогава стават най-хубавите снимки. Когато времето минава от лошо в хубаво и от хубаво в лошо. И когато слънцето вече е по-близко до хоризонта, тогава и цветната температура е по-хубава, и сенките не са толкова гадни. Въобще много по-приятно е за снимане. И вече по залез слънце и след залеза. Всъщност фотографът е едно странно животно. Предполагам, че би трябвало да спи през деня, а през останалото време да е активен и да снима. Докато се подготвяме за по-предизвикателната като денивелация част от маршрута ни, група чуждестранни скиори дават шанс на героя ни да упражни английския си език, като го молят да им покаже коя е хижа Мусала, която всъщност се намира на метри от нас. In general is not working or sometimes is working. I don't know. If you want to go to some working, you must go to the top. Is there a hut in the top? Yeah. Yes? Not hut. Yes. But they may get some tea. Ah, yes? All winter. Okay, we are going to check the hut. Thank you. Bye-bye. Bye. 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 Ние сме тук като някакви единствените с снегоходки, нали? Абсолютно. Двама-трима с обувки, повечето с ски. Ама да има някакви бровещи, бе. И така, позволяваме на героя ни да тръгне напред, защото вече сме наясно, че темпото ни на движение ще го бави и поемаме към Мусала по стълбовата маркировка и направената от него партина. Следващите няколко часа съвсем буквално минават като в мъгла за екипа ни. Тежката снимачна техника и непрекъснатото затъване в дебелите преспи сняг буквално изцежда силите ни. Но някъде с настъпването на синия час, усилията ни са възнаградени и стигаме до заветната Мусала. Ще останем там за нощта с надеждата, че утрото ще е милостиво към нас и няма да скрие гледката от покрива на Балканите, в непрогледна мъгла. Да се събудиш на най-високия връх на Балканите в очакване денят да се роди е преживяване, което си струва да изпитате поне веднъж в живота си. Един от онези моменти, когато действително се чувстваш над облаците и проблемите, и ти се иска да можеш да го задържиш. Или поне да го запомниш завинаги. Минус 17 градуса под нулата и режещия вятър на върха не спират нашия герой методично да се подготвя за начало на снимките. Оказва се, че един от важните подготвителни елементи преди излитането на дрона изглежда почти като мистичен церемониален танц. Това е танца на шамана. Що се прави този танц? Преди всеки полет на нов локейшън гледам да го калибрирам.
Еми изгръбваше след 7-8 минути. И така, няколко минути преди слънцето да се покаже над хоризонта, дронът се издига над Мусала, за да поздрави деня първи с добро утро. Как е на топлъците. Обаче бая се духа, защото не позволява да се движи с максимална скорост, има някакъв вятър. Супер шанс. Първото облитане е последвано от още други. И макар, че ми се иска да залея героя ни с всевъзможни въпроси, които ми идват на ум, усещам, че е по-добре да не разконцентрирам вниманието му и продължавам да попивам случващото се безмълвно. Пак ли ще го пускаш? Да. Е пак, отново. Отново. Безмълвното попиване на красотата на утрото не отменя необходимостта от непрекъснато раздвижване на пръстите, които бързо се вкучаняват дори под дебелите ръкавици. Тия дрон пак се налага да хвърчи в сняг. Студът обаче е незначителна жертва за привилегията буквално да вдишваш атмосферата на изгрева сред облачното море. Влади, намираме се сред едно сутрешно море от облаци. Доста мразовито на Мусала. Да, някъде към минус 14 май, 15 може би. Сополите приятно замръзват носа. Да, и пръстите замръзват. Да, пръстите наистина замръзват. Вече успя да вдигнеш дрона за трети полет. Първият от тях беше още преди изгрева. Доволен ли си от това, което успя да видиш? Доволен? О, да. Днеска времето е с нас. Определено. Имаме шанса облачността да е малко под равнището на върха, което е в общи линии супер добър вариант. Има и вятър, което помага до някаква степен. Вятър обаче спрямо преди час, когато излязохме за изгрева, вече е значително по-силен. Пречи ли ти на облитането? Еми не, няма проблеми, но на моменти, като се опиташ да направиш някакво движение за видео, просто да има едно такова кълтушкане на дрона. Но за щастие, като цяло окей. Успя ли да уловиш изгрева? Да, да. Хуй кадри. Случвало ли ти се при някакви по-екстремни от към време облитания да изгубиш контрол над дрона? Ми, едва го докараш по някой път. Той по принцип може да лети с някъде 14-15 метра в секунда, но има моменти, които като духа много силно, но успяваш да се движи с 1-2 метра в секунда и е проблем, защото ако си е прогнозирал, че трябва да го върнеш и си го пратил някъде надалеч, става малко критично прибирането. Може и да не успееш да го прибереш. Би ли обяснил на драгите зрители за какво използваш носа си в мразовитото утрин? Кое за какво използвам? Носа си в мразовитото утрин. А, носа си е ми да цъкам по телефона разни неща, които излизат на дисплея.
време да го вкарам вътре малко да се стопи. След три облитания в мразовитата утрин, нуждата от презареждане на батериите на техниката става неизбежна. А героят ни се възползва от летателната почивка, за да се отправи с фотоапарат в ръка да снима един от респектиращите планински ръбове на Североизток. Междувременно вятърът се усилил още и навяванията на острите късчета лед в лицето те карат да си представиш доста образно как точно се е чувствал Кай от приказката за ледената кралица, когато в очите му попадат късчетата от счупеното й огледало. Дали заради виелицата или защото не съм чак толкова смело сърце, не посмявам да се присъединя към похода към ръба на Влади Терзийски и оператора ни Влади Йорданов, негов съименник. За сметка на това, в следващите минути ги наблюдавам от дистанция и периодично ги тормозя с тревожни подвиквания, за които не е много ясно точно до кого се отнасят. Влади, внимавай! Влади ще стане беля. Еми сигурно е опасно, ама чак толкова опасно не е. Има къде-къде по-опасни работи. Ма в крайна сметка, който го е страх от мечката, не ходи в гората. В крайна сметка решавам, че няма смисъл да ги изнервим и концентрирам сетивата си заедно с втория оператор върху планинските масиви от юг, чието върхове красиво се подават през облачното море, докато Влади 1 и Влади 2 си причиняват ветровити преживявания от алпийски тип. То вече слънцето се дигна доста нависоко и не знам какво ще се получи, но може би ще има нещо интересно, надявам се. Но ще видим. Времето е просто перфектно. Не може да е по-хубаво. Супер шанс имахме, че като изпече слънцето, то сваля до някаква степен мъглата надолу. И това благодарение, може би, някаква степен на вятъра и облачността, може да се получи някой интересен кадър. Аз мисля малко по-нататък да отида да направя един-два кадър. Ако вятъра е много силен, примерно сега с дългия обектив, ще мога спокойно да си направя снимка, но за видеото най-вероятно ще го клати с този статив. Трябва някакъв брутално, някакво огромно животно, тежко, което да не се влияе много-много от такива фактори. Очевидно, улавянето на фотомигове високо в зимната планина е предизвикателна задача и изисква търпение, смелост и творческа съобразителност, за да извадиш максимално доброто при обстоятелствата, които ти се предлагат. А равносметката само от този снимачен полуден на героя ни се измерва в още няколко полета с дрон и десетки гигабайти от снет материал, от които след строгата му селекция, в последствие ще останат едва няколко десетки кадъра. Но те са напълно достатъчни, защото когато си ловец на фотомигове, знаеш, че ценността на заснетото не е в количеството, а в съдържанието на онези битове информация, запечатали красотата и емоцията на определен миг. А дали Влади Терзийски се смята за екстремен фотограф? И какви са съветите му към всички останали, които също се интересуват от планинска или въздушна фотография, ще ви разкажем в следващия епизод на документалната ни поредица «Ловци
на мигове.